Здравейте, аз съм Crazy Production и сега ще правим албум трябва с изпълнение. Едно от тях е правите така или колкото ви е голяма сградата и тук е така, го правите съвсем също. Обаче аз е така на 3. Тук слагате динамит. И тук вие слагате по един редстоун. Тоест тук и тук. Така. И тук да кажем имате някаква къща, само дето тя е доста по-надалеко. И това е тук, така да кажем вие, нещо като ваша колибка. Въобще даже не прилича на колибка, ама примерно това от тук е така едната страна на вашата къща. Това е тук е така. Другата. И тук сега слагате по 4. Така. Това пак е мое изобретение, както в първият ми урок. И да, тук слагате по ръчки. Обаче, за да ви стане много по-добре, слагате от другата страна такова пак. Не е нужно да е стики пистон, дори е по-добре да не е стики пистон. Така, активирате тук, това и се отдръпвате. После ако тук ви остане, активирате тук и тук и бягате колкото можете по-надалеко. Така. И това беше днешния урок, как да щупите нежелана къща от среща и да направите една много готина дупка. Мисля, че ви е харесало. Така. Бум, да, това е един друг капан. Как да прецакате зомби. И да, сега да спалнем едно зомби. На кромби. Хайде. Излитаме. И слагаме зомбито. Хайде. Къде замина, бе? Какво става, бе? Къде замина зомбитата? О, мага, бъгва се нещо. Добре. И да, това беше от мен. Това тук не го гледайте, не съм го направил както трябва, исках само да видя какво ще стане. И да, това беше от мен за този епизод.